beginning tempo, physical memory. Monitoramo, hakeri sme, всичко краквам и в ресайкъл бина. Di convertire Bidovia represmeta Nerotogi compilira и финализира. Враговете му се комплицира, мисията невъзможна, Нортана му не помага, срива се система. CD-ROM-а му е краден, софтуера без права, second hand с монитора му. Хакери сме, всичко краквам и фристайл